Супер! Сега направим благодарност за вашата партньора. И давайте И сега правим. Значи, по принцип, всяка тренировка започва в загрявка. После правим някакви подготовителни упражнения, как правим изобщение, такова, акробатически. После основната част, как сега правим, и завършваме всичко по-добре, за да направим с разтягане. И сега, крайна тренировка, правим разтягане. Значи, намерите за себе празно място всички. И аз показвам, а ви правите колеги. Всички имаме 100. Значи, така, двете ръце така слаби. Тук поставя по-широко, той колко може. И правим от дясно. Дай, чи, ни, сам, си, до, роко, си, чи, пати, кун, дзюро. До 10. Кой може да повтори, може за мен така правиш бройката. И чи, ни, сам, си, до, року, сути, хати, ку, дзюр. И сега на среда. Ичи, ми, са, си, до, року, сути, хати, ку, дзюр. Сега двете за едно. Така. Направим по-леко сега. Аз сега раздам по един голан, просто покажа. Държи голан. Thank you.
Добре. Нормално. Сложим колата си. Сядем на колене. Така. И завершим нашата тренировка. Трябва да успокои своето тяло. Защо има някаква бързина, трябва малко да успокои своето тяло. В джудо и в Япония казва така наричаме хусоба. Нещо да успокояваме, как на български не знам как. Да, успокояваме. Сядаме, затворим очи, може не затвори и така спокойно седим, дишим. 23 секунди, кой, колко искаш. Може ли цяла седмица си? И само главно да тишина и спокойно. Не, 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 не